Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Димитър Ораков, това е първи епизод на Урбан Баскетбол. Пускай я! Аз съм до там, бе! Те зелените са много трудни. Става ли аз да игра? Браво, машина! Взема! Ще му я взема. С къп? Не! Скача, бе! Момче, ай да свършиш клипа. Направо до 2 минути, моите са толкова. Добре. Ама ми кай кога стане 2 минути? Добре. О, Машина. то няма моралност. Те направиха Нищо не съм направил. лут. Дай, я го. Браво. Ти ще се бориш с коша, бе. 2 минути ще ти е този клип, нали? Да, бе. Аз ще кажа кога стане време. Таци! Тихо е, Жори! Таци! О, Ще те направя, бе! ще видим. Ти знаеш ли как се качва клип вече? Да, бе. Добре, след малко да го качиш. Ай, първо ще те видя как го качваш. Стана 2 минути, спирай Трябва да клипа. си изиграм матч. Стриня, бе! Такава, брат. Тройка. Ай, на цения матч ще го направим клипа. Толкова. Толкова 3 минути, 4. Още не съм и внеснали в планета и го правя враг. Момче, гледай да качваш колкото можеш повече клипа, за да можеш да се развиеш. Да. Вече имаш 3 абоната, както гледаш, много бързо. Аз имам вече 40 клипа и имам само 8 абоната. 6. 8. От и това ще спеченя абонати. Дано да спеченя да отде толкова. Да, пожелавам. Стига да че го гледат. Ако ти го намерят, той излезе иначе. На целия клас казвам, спокойно, че излезни. Ще излезе. Тройка! Аре, са има златните. Златните аз си направя тяхната работа. Да, ние ми вариш отдолу, бе. И поне бях скочил направо на версия. Да, 9 на 29, ние какво става? аз също не правя такива луди. И аз сам ще ги направя. То пуска нитро. Как се изстреля? Изстрелвай се и ти със секс. Знам. Айде да свърши този матч, за да може и аз да почна да правя клип. Добре. И дами и господа, моля да гледате моите клипове, също и на Ивайло Панов. Както 23. Точно до мен. Ивайло Панов, 23 не забравяй. 23. Как му мина то? Сега ще му смажа мутъм. Направиха то. Направени са ма. 13 на 32. Да, ама с този гол избиха рибата. Ай са. И Кръг. Оттам. Много лаги. плъгна. Лаги. Много. От интернет. Ивайло, искам да кихна. Какво е? Не се смеете. Искаш ли да си тук? Аре, това матч, ето, най-накрая свърши.